Какво е автокаско? Каско е вид доброволна застраховка, която покрива щети по вашия автомобил. Каква е разликата между гражданска отговорност и автокаско? Гражданската отговорност покрива щетите, причинени от вас на трети лица. Каското защитава вашия автомобил. Какво трябва да знаете? Сключването на каско не е задължително по закон. Основната цел е да ви обезщети за щети по вашата кола. Автокаското има различни нива на покритие. Как се формира цената на каското? Цената на застраховката зависи от много фактори, включително стойността и възрастта на автомобила, избраното покритие, историята на шофьора, наличието на самоучастие и други. Какво покрива каското? Щети в резултат на пътно-транспортно происшествие, ПТП. Покрива разходите за ремонт на вашия автомобил, независимо дали вината за инцидента е ваша или на друг участник. Природни бедствия. Покрива щети, причинени от градушка, буря, наводнение, паднали дървета, предмети и други. Покрива щети или пълно унищожаване на автомобила вследствие на пожар или експлозия. Покрива щети, причинени умишлено от трети лица, злоумишлени действия, като надраскване, счупване на стъкла. Покрива риска от кражба на целия автомобил. Някои полици могат да покриват и кражба на трайно монтирано оборудване. Изключени рискове. Покрива широк кръг от рискове, но има и редица изключения, при които застрахователят няма да изплати обезщетение. Тези изключения варират между различните застрахователни компании и конкретните полици. Затова е много важно да прочетете внимателно общите условия на вашата застраховка. Въпреки това, ето някои от най-често срещаните изключения. Умишлени действия. Щети, причинени умишлено от застрахования. Управление. Под въздействие на алкохол или наркотици. Щети, настъпили докато водачът е управлявал автомобила с концентрация на алкохол в кръвта над законово допустимата норма или под въздействието на наркотични вещества. Управление без шофьорска книжка. Груба небрежност. Щети, причинени в резултат на груба небрежност от страна на водача. Щети по време на война, бунтове, терористични актове. Конфискация или унищожаване по нареждане на властта. Щети на лични вещи в автомобила. Каското покрива автомобила и неговото стандартно или трайно монтирано оборудване, но не и лични вещи, оставени вътре. При въпроси може да се обърнете към екипа на SuperHelp